Вие отново сте с Вина на Одисея, а аз съм Александра Атмаджова, млад енолог и моята мисия е да открия кои са уникалните български вина. Последния път гостувахме на Университета по хранителни технологии, град Пловдив. Това е единственото място в България, където се дипломират винените технолози. Хората, без които нито една изба не може да съществува. Хората, които правят виното. А днес отново се завръщаме в Югозападен лозаро-винарски район, долината на Струма, защото ще гостуваме на една изба, която е създадена още през 1994 година. Изба с история, изба, която успешно се е задържала на пазара през всичките тези години. Останете с мен, за да разберете кои са новите тенденции във винопроизводството и отворения светът за българските сортове. Югозападен лозаро-винарски район, долината на Струма, не е най-големият по площ, но пък е най-топлият. Климатът тук е преходно средиземноморски, почвите са песъчливо-глинести, предимно с вулканичен характер. Сортовете, характерни за този район, са широка мелнишка лоза, ранна мелнишка лоза, мерло, кабърне совиньон, сира, пино нуар и още много други. Вината от Югозападен лозаро-винарски район притежава типичният южен характер, пълнота във вкуса и богатство на общи впечатления. Пристигаме в Лугодаш. Селото се намира на 20 минути от Благоевград и е известно в региона с едноименната си изба. А сега ще ви срещнем с господин Методи Георгиев, търговския директор на винарската изба. Днес той ще бъде нашият винен гид и освен това ще ни разкрие как правят тяхното вино. Ще си поговорим за виното и неговата реализация в бизнес отношение. Здравей, аз съм Александра. Здравей, Методи Георгиев. Много ми е приятно, радвам се, че гостуваме на изба като вашата. Хайде да ме въведете малко, какво ще видим днес. Чудесно, искам да ви приветствам, с добре дошли. За мен е удоволствие да ви покажа какво правим, къде създаваме вината, ще ви покажем лозята, ще ви покажем пътя на виното, къде го приемаме, къде се формира виното, къде отлежава, как създаваме пенливите ни вина. Ще опитаме после някои от нашите вина и така смятам да видите и да разберете, да се докоснете до нашите вина, които създаваме. Разбира се, ще минем и през лозята да ви покажа къде се ражда цялото нещо и тръгва пътя на гроздето. Чудесно! От тук приемате вашето грозде? Да, от тук почва старта на приема на грозде. След като се наберат гроздето в шарпаните, камионите идват тук и посредством това голямо корито се изсипват вътре и тръгват вината, които са за така наречените по-голями партии. Другия начин, в който идва гроздето, е в касетки, ръчно брано. Тогава, разбира се, слагаме една сортировъчна маса, която се поставя тук. Има хора от двете страни, които сортират така наречено гроздето, махат колония, ако има, махат листа и след това отива в така наречена ромашна машина, отива на следващата маса и там остава само плода. Плода, естествено, нали, където има наранени грозда, където има изгнили. Селектира или се ръчно. Селектира се точно така ръчно. И след това, в зависимост от виното, за каква партия искаме да направим, за какъв вид вино, да.
отива в различните винификатори. Както виждате, избата е с капацитет за съхранение и обработка на вино над 3 милиона литра. Имаме най-различни винификатори, имаме от 60 тонни, имаме 40 тонни, имаме 20 тонни, имаме 8 тонни, 3 тонни, 1 тонни винификатори. Зависи от това гроздето, за кое вино сме го подбрали да отива. Да видим и самите винификатори. Да, разбира се. Както виждате, тук ще видим най-голямите, които са 60 тона, които събират грозде, където се формира, където ферментира виното. Имаме, разбира се, и по-малки винификатори от 20 тони, 10 тони. Както виждате, нашата изба е открито. Заради това имаме така наречените водни ризи, които контролират температурата и създаването на вино. Когато трябва да ги охлаждаме, когато трябва да ги загряваме, за да може да минават всичките процеси от бурна ферментация, тиха ферментация и така нататък. И след това ще идем там, където вината отлежават или се формират в дъбовите бъчви. За мен е много интересно, тъй като за първи път гостуваме на изба, където производството е изнесено отвънка. А вие произвеждате също така и пенливи вина, нали? Точно така. Пенливи вина, естествено пенливи вина, държа да го кажем, тъй като това са вина, които се формират в бутилките по така наречения класически метод. Виното се залага в бутилката и тези процеси, които минават в тези съдове, които виждате, същите се формират в тази бутилка. Така се създава естествено пенливо вино. Създаването на това вино отнема между 2 години, 2 години и половина. Ние вече имаме, може би, трета, четвърта реколта от тези вина. С радост ще ги покажа в помещенията, където седат. Хайде да ги видим. Чудесно, заповядайте. Класически метод за производство на естествено пенливо вино. Точно така. В момента се намираме в помещението, където е процеса на така наречения ремюлаж. Виждате как са наредени бутилките. Това са пирамиди или, както ви казват французите, пипютри, в които се нарежат бутилките. Процесът така е направен, че под определен наклон се държат бутилките по определена схема. Един път се променя наклона, втори път се променя завъртането на бутилката. Това е процес, който продължава формирането на виното и утайката се ориентира към гърлото на виното, тъй като на края на процеса вече се прави така начин на дегоргаж, замразява се гърлото на бутилката, отваря се, слага се винен ликьор и се слага тапата. От какви сортове правите вашето пенливо вино? Тук искам да кажа, че за нас е много важно това нещо от какви сортове се прави виното. Изключително интересно, тъй като това вино се прави от сорта Широка Мемешка лоза. Типичен сорт за нашия регион. Да. И единственото пенливо вино въобще е в света, което се прави от този сорт. Държиме да показваме какво се създава в нашия регион и в България. В момента това, което виждате тук, е 2015-та реколта. Може би това ни е шестата реколта за създаване на пенливо вино. Това време. Ние сме първите в нашия регион, които създаваме естествено пенливо вино и то от типично български сорт. Малко изби правят пенливо вино в България. Да, точно така е, но това е, виното все пак има и мода. В нашите земи и територии до сега беше повече
покрай нова година, да гръмнем бутилка вино, докато вече минаваме на виното, пенливото вино, като аперитив, да се пие преди храна, да може да оправим вкусовите сензори в устата, да се казва, за да се храним доста по-вкусно и с удоволствие. Да отидем да видим къде отлежават другите вина. Чудесно, заповядайте да влезем в избата. Тук отлежава вашето вино. Какви бучви имате? Какъв дъб? Сега, ние използваме френски дъбови бъчви и италиански дъбови бъчви. Това са така наречените малки барици, които са по 225 литрови. Да. Тук се намираме в, както ние казваме, сърцето на избата, където се формират голяма част от вината. Това са част от вината, които част от сортовете, които винифицираме, като ние повече държиме на типично българските сортове. Ние работиме с широка менешка лоза, срана менешка лоза, с рубин, с руен. От червените сортове. В белите по-маничко. За сега само се винифицираме с сандански мискет. Нашите вина са, бих казал, доста оценени. Доста оценени на много конкурси, както външни, така и вътрешни. Но за нас това никога не е било най-важното. Най-важното е, като седнем на почаша вино, да кажем, това е моето вино. То е вкусно, гладко, финно. Това е моето вино. И това е другият ви цех за отлежаване. Тук какви вина отлежават? Това е старата част на избата. Да. И тук сме концентрирали вината, които са селекционните вина или най-високи ни клас вина. Специалните. Както, да. Както и белите ни вина или шардонето. За нас шардонето е сорта, дето се жени най-добре с дъбовата бъчва, както казваме. Да, да. И аз мисля така. Иначе не бих го пила по друг начин, между другото. Ами да, то е едно прекрасно вино, което съчетавайки с дъбовата бъчва, дава една вкусота, една мазнота на виното. Едно вино, което има финес, характер и, бих казал, и стил дори. Точно. Има някаква аристократичност. Точно, в него. Точно, по-класно седи по този начин. Точно, да. Много интересна разходка, на къде продължаваме сега? Ами сега отиваме вече в финалната част, която, разбира се, не е много интересна, но ще ви покажа къде е бутилищата линия. Да. Там, където се финализира процесът от създаване на вина. В момента процесът върви, както виждате, минава през етикетиращата линия, позад се слагат тапите и един от процесите почти финиширане на слагане в паковката, излизаме от пъти на там, където се редат вече на палетата, да, през фолировъчна линия и мога да ви покажа вече къде се намира готовата продукция. Етикетирането продължава през тунела, който извежда кашоните на линията, в която се слага тиксото и естествено палетизацията на самите кашони. Можем да видим дори и част от ръчната обработка на някои от етапите на бутилиране на едно от нашите вина и, разбира се, финалното готова продукция, наредена за експедиция. Този път сме избрали едно по-различно място за нашето интервю в сърцето на избата, за да можем да се потопим изцяло в обстановката. До мен е господин Методи Георгиев, който е търговският директор на винарска изба Даш. Моите въпроси днес към тебе са
ориентирани по-скоро в бизнес отношения, как се развива виното и съответно какви са вкусовете предпочитания на българина към виното, как се развиват те през годините? Това, което напоследък наблюдавам и което изключително много не радва, е, че българин се ориентира изключително посока на типично български сортове. Особено в бялата гама, така търсят нашите сортове, интересни са те. Те са много, много, много хубави, много вкусни сортове, но бяха доста позабравени. Насякъде има прекрасни изби в нашата страна и много често българина и потребителя е любопитен. Все повече и повече експериментират и опитват нови и нови неща. Добре, конкуренцията на пазара все пак е много голяма. С какво ще накараш потребителя, с какво ще накараш мене аз да закупя точно вашето вино, с какво сте по-различни? Това, което ме отличава е организирането на част от вината ни в серия на типично български сорта вина. Това е едното. Второто нещо, което е изключително важно за нас, е качеството да изпреварва цената. Винаги, кога сме дали вино на скрита дегустация, дали ще е за любители, дали ще е за специалисти, дали ще е за журналисти, винаги са оценявали между 30 и 50% по-високо от цената, която струва. Основното нещо за нашите вина е, че са вкусни. На една простичка и сладка дума, която пивки. Пивки и вкусни вина, които създават настроени емоции. Така е, съгласна съм. Ти си в бранша от много години и въобще вашата изба е изба с история. Какъв съвет ще дадеш към младите енолози и към хората, които са се ориентирали към този бранш да се реализират? Съвета ми е да правят всичко с любов, да го правят от сърце, да си направят тяхната професия хоби, да се чувстват като творци, защото създаването на вино е изкуство. Да гледат на създаването на вино като създаването на деца. Ние на всяко едно наше вино гледаме като наше отроче. Затова никога не мога да кажем, нали, предпочитаме това или онова вино. Със всички да се направим с страст, с любов и с много желание. Вече отворихме една бутилка пенливо вино и смятаме да продължим с интересната част – дегустацията. Разбира се. Бих казал, че това е най-вкусната част от винената обиколка. Така е. И разбира се, ще почнем с това, което обещахме преди малко, да с една хубаво пенливо вино. Какво се характеризира пенливото вино? Нали, най-напред, естествено, външния вид цвят. Играта на мехурчета. Играта на мехурчета, така. Виждам, че явно пиете пенливи вина, често. И ви е интересно това цялото нещо. Нали, най-важното нещо в пенливото вино е точно движението на мехурчетата. Колкото са по-ситни, колкото са по-нежни, толкова по... виното е по-добро, така да се каже. Какви аромати усещате вие? Дамите, естествено, са с доста по-голяма ароматна култура. Доста повече аромати. Свежи аромати. Свежи аромати. Цветисти нотки сякаш усещам. Точно така. Едни прасковени хубави нюанси. Много финно, много леко вино. Нежна нотка има и дори леко се усеща играта на мехурчетата, когато попадне в нарцето. Не ви ли е сатенено? Сатенено, да. Разбира се, типичните нотки на Sauvignon Blanc. Той носи типичните билкови нотки. Да, разбира се. На нос. Едно... Доста елегантно тяло, силно тяло. С лека горчивина накрая. Окей, точно така. Има тези по-скоро горчиви, като на грейпфрут, нещото. Да. И една така доста изразена свежест, която да, има. Да, заради киселинността. Точно така. Малко по-висока, което е типично. Ние винарите си изразяваме свежест, да не казваме кисело, нали? Да, добре. Общо взето така го правим. Така е най-добре, за да може да...
да сме по-близо до хората. Да продължим с розето, което си приготвил. Разбира се. България доста се отвори на производство на розе напоследък през последните години. Точно така. Колкото и да не ни се, да не ни се нрави думата мода, в България последните 4-5 години изключително модерно е създаването на розето и консумацията на розето. Да. Това розе, пак от серията на пак е виното, което е създадено от типично български сорт. Отново от сорта широка мелешка лоза. Това е червено вино, създадено по технология на бели вина. Или много къс период, 6-8 часа на ниска температура 4-5 градуса, държи заедно с ципите. Uh-huh. И по този начин, нали, той придобива този бедо-розов цвят. Едно изключително нежно и финно вино. Аз дори мога да говоря за него без да го опитвам, но държа да го опиташ. Едно съвсем свежо вино с изразени на малинови нотки, едно много мощно и здраво тяло, една много голяма балансираност между киселините, един прекрасен послевкус, също много лесно и много гладко вино. Много добре е съчетано. Аз сега разбирам защо това вино ви върви толкова много. То просто е смилаемо за консумация и това е точно и това е правилният подход към консуматора. Абсолютно. Другото интересно за розето, чисто като вид вино е, че то е, бих казал, едно много универсално вино. Нали, то както става на плажа, с едни прекрасни морски роди, така става и на скипистата, да, на едно хубаво слънчево време. И никога не съм бил съгласен, че е дамско вино, напротив. Аз обожавам да пия розета и много от моите приятели и партньори пият розета. Легендата да кажа, че преди години младите семейства, които са се взимали и тези, които са пили по-често от това вино, са им се раждали мъжки чеда. Оттам идва, нали, това, че 55 трябва да е мъжко вино. Значи това е рецептата. Добре. Това е рецептата, да. Ние затова препоръчваме на когато се виждаме с млади семейства, зависи кой какво е преценил да прави. Ако се ориентират към мъжката част, да настояват, да, на виното. Обаче, само да кажа, че усещането на нос, усещането за аромата, идва не само от усещането за носа, а след това от усещането, когато виното попадне в непцето и парите, които се унасят. И издишаш през носа, да. По този начин ти събираш общите впечатления за аромата на едно вино. Да. Така няма да навлизам в подробности и в термини, за да не объркваме зрителите. Разбира се, нали, тогава говорим, че едно вино е хармонично, балансирано. Нали, когато усещаш аромата в носа, вкуса, после вкуса. Едно, бих казал, доста дълго вино. За дълго вино казваме, когато го усещаш 12-15 секунди след преглъщането. Но топло вино, абе, южняшко вино. Южняшко, да. Южняшко вино. Мъжко южняшко вино. Тук е мястото, където се заражда всичко. Както обичаме да казваме ние, виното се прави и от грозде. Това, за да стане добро вино, трябва да има добър плод. Трябва, да. Всичко виното се почва да се създава от лозото. Няма как при лошо грозде да стане хубаво качествено вино. Няма как, да. Разбира се, всяка година рекордата влияе заради климатичните особености, но ние сме се опитали да мимизираме, нали, трудностите, които могат да ни се случат. Както виждате, има и капкова система за напояване. Да. Горе в дъното се виждат двата водосъдържателя, единия 500, другия 200 тона. Тези 1000 декара са, не правят и най-големи грозопроизводител в региона. Освен, че най-голям винопроизводител и грозопроизводител. Да. Въпреки това, работиме с доста такива, както това, ние гроздари, които произвеждат само грозде. Изкупуваме от тях гроздето. Случва се от други краища на България, изкупуваме грозде.
Това исках да ти покажа. Това е много красиво. Екстремното просто идване до върха, до кръста. Това е всичките ни масиви като на длан и това е така наречената местност при Печер. Значи там е Струма. Това е Струма, ждревото на Струма, върти около кръста, около Светлищата и Пантелемон. Върти наобратно покрай рупите и на Баба Ванга църквата и къщата. Заминава за Бяло море. Много е красиво тук. Много. То по-скоро дори бих казал, че е едно магично място. Да. Свято място. Поверисани сме да правим вкусни вина. А къде, някъде наблизо ли ще се намира бутиковата изба, да, за която говори? Да, плановете ни са долу в основата на лозята. Ще направим тази изба за минификация, която ще ме сочим изключително към винетуризъм. Благодаря ти, че ме доведе на това вълшебно място. Благодаря ти за гостоприемството. За мен и за екипът беше изключително удоволствие да гостуваме. Ще се виждаме отново. Ще ви дойдем пак на гости. Чудесно. Заповядайте пак. Тишината е красива тук, на едно от най-горещите места в България. Виното създава тихи моменти, а понякога събира шумни емоции и хора на едно място. Това красиво кътче може да вдъхнови всеки. В България има невероятно красиви места, а предприемчивото мислене на водещите винарски изби като тази ни кара да вярваме, че винения туризъм в България има бъдеще.